Здравей, Александър Николов е тук и темата на днешното видео е как да се справяме с хората, които реагират негативно, които пишат негативни коментари във Facebook, по имейл или по телефон, когато тези коментари не са основателни. Когато говорим за градивна критика, градивна обратна връзка, това е друга тема, тя ще бъде предмет на друго видео, но говорим тук за хейтерите, за хората, които са вечно недоволни. Такива имах, наскоро се сблъсках и аз с подобни случаи. По време на кампанията ми за моята книга «Бизнес растеж», аз реших да подаря 500 книги, да поема всички разходи по тях. Това ми струваше над 2500 лева. За да го направя, моето желание беше книгата да стигне до колкото се може повече хора. Както може да се досетиш, голяма част от тях ми бяха благодарни, но колкото и да е странно, имаше такива, които всъщност реагираха негативно. Имаше хора, които бяха недоволни, че не са успяли да попаднат в първите 500 човека, които са поръчали книгата, и много странно обвиняваха мен за това. Други хора пък, въпреки че получават книгата безплатно, бяха недоволни от това, че доставката им е с 1-2 лева по-скъпа от тази, която те са очаквали. Тук целият този процес на над 500 поръчки, които имахме за много кратък период от време, моите прекрасни дъщери се заеха с обработването на тези заявки и се чуваха за всеки един, който е поръчал книгата по телефона, за да потвърдят адреса за доставка и да уточнят кое е най-подходящото време за него. И всъщност те се сблъскаха с няколко негативни хора, които даже отказаха да получат книгата, заради това, че доставката им е 6 лева с куриера, който ние използваме, вместо 4,55, колкото те са използвали преди това друг куриер. Какво да правим в такива ситуации? Много бизнес собственици се отчаиват от подобни реакции, смятат, че това, което правят, не е правилно и спират. Просто един от вариантите и за мен беше да кажа: повече няма да правя подобни подаръци, да правя подобни кампании, тъй като хората не ги ценят. Само че, всъщност, ако съм честен, това са много малък процент от хората. Всъщност, голямото мнозинство хора бяха истински благодарни за това, което аз направих в тази конкретна кампания и за много други ситуации. И всъщност, ако се замислиш и при теб ситуациите, когато възникват подобни негативни реакции, било то като коментари в Facebook или имейли, които получаваш, може би гневни, или телефонни обаждания, всъщност те са много малък процент хора и въпросът е какво да правим с тях. И моят отговор е, че просто не трябва да обръщаме внимание. Това е простата стратегия за справяне с тези негативни реакции. Не трябва да им обръщаш внимание. Защо? Защото най-вероятно тези хора, този малък процент, които не ценят това, което правиш, които не се опитват да подобрят нещо в това, което им предлагаш, а просто са недоволни, винаги знаеш, че това са тези хейтери, които са недоволни от всичко, тези хора всъщност не са твоите клиенти. Това най-вероятно не е твой идеален клиент и това, че всъщност той е недоволен, ако се замислиш, даже до някъде и позитивно. Защото ако всъщност всички са доволни, това означава, че това, което предлагаш, всъщност са доволни и посредствените хора. Тоест винаги е хубаво да има хора, които не са доволни, защото така ти показва, че това, което правиш, всъщност се цени от тези, за които то е важно. Така че това е моят съвет тук. В подобни ситуации, ако изпаднеш, не дай да правиш изводи за това, че трябва да спреш да правиш нещо и да не даваш това, което можеш да дадеш на хората. Напротив, давай колкото се може повече и не обръщай внимание на тези, които постоянно критикуват, постоянно недоволстват, постоянно търсят негативната реакция. Такива хора винаги ще има и те са и най-гласовити точно тогава, когато могат да се изразят по такъв начин. Иначе обикновено не ги виждаме с други коментари, но те са точно активни, когато има да напишат нещо негативно. Така че просто не обръщай внимание на тях, движи се по посоката, в която си поел. Това е най-сигурният път да вървиш напред. Това е всичко от мен в това видео. Поздрави и до скоро!